На 5 май започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от петък. Лекция пред гимназисти от средно училище Цар Симеон Велики изнесе административния съд в Видин. Изложба «Памет за 3-ти пехотен бдински полк» на Държавен архив Видин бе показана в Белградчик. Дарени от 25 легла получи в навечерието на 50-годишния си юбилей детска градина Зорница в Видин. Започнаха инициативите за 2023 година по образователната програма. Съдебната власт, информирани избори, гражданско доверие, отворени съдилища и прокуратури. Вчера в рамките на програмата в Административния съд във Видин бе изнесена лекция пред ученици от гимназиалния курс. Вижте! Вчера бе проведено първото занятие по образователната програма «Съдебната власт, информиран избор и гражданско доверие, отворени съдилища и прокуратури». Превърналото се в традиция посещение на ученици в Административния съд във Видин и тази година предизвика засилен интерес. Специални гости на инициативата бяха ученици от 11-те класове на средното училище Цар Симеон Велики. Аудиторията бе запозната с концепцията на образователната програма, с споразумението между Висшия съдебен съвет и Министерството на образованието и науката, както и с темите, включени в програмата на Административния съд във Видин. Първи лектор на учениците бе съдия Николай Витков. Е да се осигури справедливост в обществото. Това е, може би, най-висшето благо в всяка една претендираща се нарича демократична държава, защото разбирате, че държавата няма как да направи всички богати, всички здрави, всички доволни, но може да осигури в някаква степен, никога не е в пълна степен, но в някаква степен справедливост. И още след така решения ренесанс в Западна Европа, различни мислители започват да се занимават с тези въпроси и достига до извода, че има че най-добри резултати биха се постигнали за постигането на тази справедливост, като властта се отдели от както е било тогава монарха, император, цар, крал, Дискусията по темата «Съдебната система в Република България» предизвика интерес, поради което тя продължи повече от предвиденото време. Съдия Витков обясни на достъпен за възрастта начин каква е структурата на съдебната система, какво е разпределението на властите според Конституцията на Република България, къде е мястото на Върховния административен съд и административните съдилища като част от съдебната система. Желаещите ученици заеха местата на съдиите в съдебната зала и се снимаха с съдийски тоги. В края на лекцията всички участници в програмата получиха образователни материали, конституции и удостоверения, осигурени от Висшия съдебен съвет. За задържан дрогиран шофьор, за кражба от фирмен офис и за пожари във Видинско се съобщава от областна дирекция на МВР във Видин. През изминалото денонощие полицейските служители са реагирали на 29 сигнала, като са проверили над 300 лица и 150 моторни превозни средства. За констатираните нарушения са съставили 25 акта и близо 60 фиша. 41-годишен жител на град Кула, шофирал лек автомобил под въздействието на наркотици, е задържан в полицейски арест за срок до 24 часа. Вчера около обяд, в близост до кръстовището за село Цар Петрово, униформени са спрели за проверка лек автомобил с врачанска регистрация. При тестване с техническо средство, пробата на водача реагирала положително на амфетамин и канабис. Мъжът отказал да даде проби за медицински изследвания и срещу него образувано бързо производство. Също вчера, малко преди 12 часа на обяд, видинчанка е сигнализирала в полицията за извършена кражба от фирмен офис на улица Байкал в жилищния квартал Нов път. Неизвестно лице е взломило задната входна врата, проникнало в помещение и е извършило кражба на касово чекмедже с сумата от около 900 лева и преносим компютър. Оперативна група извършила оглед на место происшествието. Уведомена районната прокуратура във Видин. Работата на разследващите продължава в рамките на образуваното по случая досъдебно производство. През изминалото денонощие постъпил е сигнал за пожар в гараж в частен имот в град Кула. Екип на местната противопожарна служба е потушил пламъците.
Причината е неправилно използване на отоплителен уред. Огънят е унищожил до грама и две осветителни тела. Опушени са били около 30 квадратни метра стени. В художествената галерия на Белградчик бе открита изложбата «Памет за 3-ти пехотен птински полк». Тя се организира от Държавен архив Видин със съдействието на община Белградчик и Историческия музей в Скалния град. Документалната изложба «Памет за 3-ти пехотен птински полк» е дел на архивистите от Държавен архив Видин. Тя се състои от 11 табла и досега е представена във Видин, Кула и Брегово. Елена Джунинска, уредник в художествената галерия Вълчо Вълчев, приветства посетителите на изложбата с добре дошли. В 11 табла вие ще видите подвига на птинци, техното ежедневие, техните празници, дори и сватби. Всичко това ни кара да се чувстваме горди. Горди от нашите предци, горди от тези великани, които, освен това, че са се борили за националната ни сигурност, те са били и художници, и певци, и музиканти. Всичко това може да видите в таблата. Повече за идеята и целите на документалната изложба разказа пред присъстващите Светлана Кръстева, началник на отдел Държавен архив Видин. Идеята за изложбата възникна на базата на многото документални материали, които се съхраняват в Държавен архив Видин, предадени от наследници на бдинци, на участници в бдинския полк, от колекционери, които събират паметта и историята на Видинския край. И реализирахме я преди 3 години. Тя вече е гостувала в Кула, в Брегово, в Видин е експонирана. И сега, чест на Гергьов ден, празника на Българската армия, гостува и в Белоградчик. В изложбата са представени снимки от фондовете на Държавен архив Видин за живота на бойците в мирно и военно време, за командирите и за онези, паднали на бойното поле. За своето съществуване Динският полк е постигнал неувяхваща бойна слава на бойните полета в защита на обединението и независимостта на отечеството. Той участва в Сръбско-българската война 1885 година, води битки при Дупница, Трън, Брезник, Сливница. В Балканските войни 1912-1913 година големите битки са при Лозенград, Люлебургас, Кумбургас, при Чаталджа, при Струмица, Дойран и защитата на Видин. Светлана Кръстева отправи призив към всички граждани да прегледат семейните си архиви. С тази изложба, освен че си спомняме и почитаме паметта на героите, участвали за защита на нашето отечество, ние призоваваме и вас, техните наследници, защото всяко семейство е давало участник в войните, да погледнете в семейните си архиви, в снимките на вашите прабаби, прадядовци, в кореспонденция, която вероятно се е запазила. Може би има спомен и за ваши предшественици, които са участвали в войните. Заместник кметът на община Белоградчик Росен Младенов изказа благодарност към ръководителя на Видинския държавен архив, по чиято инициатива изложбата гостува в Скалния град. И също искам да благодаря на вас, че проявихте интерес на вашите учители, защото това е памет, която ние трябва да знаем и да пазим, да предаваме на нашето поколение. След официалното откриване на изложбата всички присъстващи имаха възможност да я разгледат и да се запознаят с историческата памет, представена в нея. Дарение от 25 легла получи детска градина Зорница в Видин. Те са предназначени за малките възпитаници на група Слънце.
Днес ръководството на детското заведение връчи грамота на дарителя за благородния му жест към мълчуганите. Материалите за детските легла, голяма част от средствата за тях и изработката им са дарени от Милен Русинов. Днес той посети детската градина и видя новото приветливо спално помещение за мълчуганите. Днес в детска градина Зорница с най-голямо удоволствие искам да връча една благодарствена грамота на господин Милен Русинов от нашия град, който се оказа много добър приятел на нашите деца. Преди известно време една от нашите госпожи Даниела Ванкова се свързва с него с молба за помощ и от тук натам започна цялата история, която предлагам той да разкаже сам. Благодаря за всичко. Здравейте на вас и на зрителите на град Видин. Преди известно време госпожа Ванкова се свърза с нас, като ни помоли да отремонтираме някои от леглата. Впоследствие посетихме детската градина, видяхме в какво състояние са и имахме възможността да направим нови. Надявам се децата да ги ползват и да се радват. Детска градина Зорница благодари на дарителя си и изрази своята признателност към него последния начин. Искам да пожелая на него, на цялото му семейство много здраве, много щастие, още повече успехи и както даряваш добро, само добро да срещаш в живота си и още веднъж благодаря, благодаря от името на целия екип, от името на нашите деца. Заповядам. Много благодаря и аз. Групата, в която са новите легла, се казва Слънчице. Затова преценихме, че този символичен подарък като Слънчице може да краси вашия дом. И използвам момента, в който да ви поканя на нашия концерт по случай 50 години детска градина Зорница, който ще се състои на 19 май в Драматичен театър. Заповядайте с цялото семейство да ви зарадим положително с енергия. За нас беше удоволствие да помогнем с каквото можем и се надяваме повече хора да помагат. Благородният жест идва в навечерието на половин вековния юбилей на детската градина, която на 19 май ще отбележи 50 години от своето създаване. Волейболен турнир за момичета от 1 до 4 клас се проведе в Видин. Спортното събитие бе организирано от Община Видин със съдействието на Регионалното управление на образованието и волейболен клуб Бдин Вида. В Видинската спортна зала фестивална се проведе волейболен турнир за момичета от 1 до 4 клас, родени преди 2012 година. В спортната надпревара се включиха 4 видински училища – Иван Вазов, епископ Софроний Врачански, Петко Рачов Славейков и цар Симон Велики. Много хъс, ентусиазъм и спортен дух за победа демонстрираха всички участнички в състезанието. Част от срещите, които се изиграха в спортна зала фестивална, бяха наблюдавани от заместник кмета на община Видин Борислава Борисова. На всички участнички в надпреварата тя пожела да побеждават не само в спорта, но и в живота. За мен е удоволствие от името на кмета на община Видин доктор Цветан Ценков и лично от своя име да поздравя всички участници в пролетния волейболен турнир деца до 12 години. Радвам се, че община Видин отново подкрепя подобно спортно събитие. Искам да благодаря на спортен клуб, волейболния спортен клуб Вида, както и на всички вас за участието в спортното състезание. Пожелавам на всички вас да сте здрави, да сте все така успешни, да запазите своя спортен дух, да побеждавате не само в спорта, но и в живота. Мечтайте смело и следвайте мечтите си. Помнете, че днес всички вие сте победители. Аплодисменти за всички вас. В организираният волейболен турнир нямаше крайно класиране с победители и победени. Спортната проява имаше развлекателен характер, а целта бе да се насърчи двигателната активност на участниците и да усетят емоцията на спорта. По тази причина за всички момичета бяха осигурени златни медали.
Заместник-кметът на Видин Борислава Борисова връчи част от отличията на волейболистките, както и купите на техните учители по физическо възпитание и спорт. Останалите медали бяха връчени от Юлиан Иванов, директор на Общинско предприятие «Спортни имоти». На 1 юни, когато отбелязваме Деня на детето, ще се проведе турнир за момичета 5-ти клас. А сега, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от днешния ден. Лекция пред гимназисти от Средно училище Цар Симеон Велики изнесе административния съд във Видин. Изложба «Памет за 3-ти пехотен бдински полк» на Държавен архив Видин бе показана в Белградчик. Дарени от 25 легла получи в навечерието на 50 годишния си юбилей детска градина Зорница във Видин. Такива бяха по-важните новини в петък, 5 май. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятни и спокойни почивни дни! През нощта облачността над по-голямата част от страната ще намалее до предимно ясно време. Ще духа слаб вятър от север-северо-исток. Минимални температури между 6 и 11 градуса. Утре времето ще е предимно слънчево. След обяд ще се развива купеста облачност, но само на отделни места ще превали. Максимални температури между 18 и 23 градуса.